Здравейте хора, днес ще играем Roblox на RoadTube Live 2. Ще правим 100k subscriberi. Let's go. Сега съм на 50 000 или нещо, не знам. Просто нека започваме. Аз ще съм тук. Да. Буквално, буквално аз си бях купил една друга къща. Те ми говорят, че съм там. Между другото, както може да видите, аз съм 57 000 сабскрайбера. Просто това не знам. Добре. Ето ме къща. Let's go. В принцип имах 38 000 кои, ама си изхарчих за тази къща, която ми с повече пространство. И изхарчих 10 000. Окей. Добре, хора. Де? Айде, хора. Чай, си. При другото не знам, но когато сте с повече Energy, Hunger и Mod, така повече гледания събира. Не знам защо. Моле! Моле, брат! Брат, хора, виждате ли? Братча, 977 000 човека са го видяли и плюс 5000 сабскрайба. Човек, много малко изчак да направя човек. 1 милион. Брат, как стане това, бе? Не си представя. Сега няма да си харчат за 15 000, защото когато си под 15 000 с парите, само тогава не ги плаща, иначе аз съм си с над. Добре, хора. Много по-бързо. Нека сега да видим дано събере човек 7 милиона. Let's go. Айде, хора, ако направим стока, просто ще е много яко. Май няма да направим милион. Не, няма да направим. Да, няма да направим. Точно 300 000. Почти точно 300 000. Хора, маля, вчера човек, аз не мога да спа. Значи много бях изморен и буквално ми бъгаш цялото видео. Дори, брат. Как вече съм на 80-80? Бях на 99 вот. Окей, хора. Почти 3000 събрах сега. Виж, нали запомните? 88, 91, 92. Са вижте. Пишете в коментарите защо е така.
Маля 45. Айде хора. Стока! Let's go! Просто вече много бързо ги правя, човек. Че се усили малко звука. Ето ще чува едно... Ето ще чува едно някой звънни и буквално на 50 000 ми дараха някакъв телефон, който ние вкъщи не мога да го спомня. Тука. Добре. А не беше толкова добре. А не беше толкова, но такива. Смагав. Але много близо до 100к сме. Хора, много близо до 100к сме просто. Сега ще съм с по-малко. Хора. Е, 2000 почти, не толкова. Хора, още много малко човек. Окей, хора, още много малко. И хора, като станаме 100 000, ще си изхарча абсолютно всички пари, хора. Ама абсолютно всички. Ако има за какво, ако няма, няма. И сега сега не... Скъпи. Айде. 2000 subscriber плюс. Sorry. Окей, хора. Това е първото видео, което изобщо не съм нервен и изобщо не искам да викам. Брат, смисъл. Спама. Просто спама, човек. Че? Сега не ми беше на 100, сигурно сега ще стана на 93 човек. Окей, хора. Между другото, вчера, тъй като имах име да нали знаете, че тренирам тайквондо. Вижте каква изненада беше за мен. Вижте, ако не фокусира, ако не го виждате, ето тук пише тайквондо и тук Александър Петров, това съм аз. Първо това беше най-добрият подарък. Също са ми дали нещо и други неща. Дароха ми Nike свичера, една буза от леля ми, която много благодаря за бузата на Brawl Stars. Аз вчера забрах да я облеча. Облека, ама беше много яка, много благодаря. Просто... Тя всъщност и от кака ми. Някакъв пише и... Това не е ли коси от съдно? Как си ми пише? Абе, то не знае ли, че снимам видео? Да, чай, аз ще му пиша. Написах снимам видео, но ми пише, моля, брат. Аз изобщо в момента изобщо съм нервен, брат. И се за какво? О! Ай, той ми написа, окей.
Буквално 80к направих тази игра. Нека направим 100, брат. Брат, аз това видео имам предчувствие, че ще го правя около 8 минути. Само за да направим 100к, човек. О, даже 4 толкова, това е рекорд. За мен да. Ако може да го направя за една секунда, буквално с един автокликър и е така. Окей. Мале хора, още много малко ми става, човек. Айде хора! Станаме поне 87 000. Не, чакай, ще станем 85 000. Така, 85 000, айде, моля. So close to I reached. Ого, брат, даже 86 000. Аз до така и не разбрах. Хора, ще изгледам видеото сега да... Така и не разбрах колко гледания бях събрал. Ясно е, че тук от 3000. Може би 3... Айде хора. Мога. So close, guys. People, so close. I reached 100k subs. Okay. Ара поне 2000 да направя. Yes, let's go. Кое е моето съобщение? Ага, брат, какво? Ай хора, нека направим сега 90 000. 90 000, айде хора. Това видео е много късо, че да стига човек. Толкова само, за толкова с малко време направих толкова човек. Айде, yes! Let's go! Yes. Айде хора. Нека сега направим 93 000. Ще ги направим битрал, ако направя 2000 нещо. Защото ми трябва само 2200 да ги направя. По-точно 2116 мисля, да, 16 мисля, да. Айде. Yes! Направихме ги.
Ско... Даже и 300 направих. Мале хора, толкова е близо. Ух. Или ще... Sad ne znam. O moga hora! Още ти ли е така? Да не губа време. Брат, нали спъш? Съм я отворени очите. Damn. Охо, 2000, браво. 2200. А чакай, аз пък тук искам да цъкна това Space. Значи аз преди цъках с клавиш тук, ама наистина по-лесно с мишка. Това за мене. Брат, как за 6 бе, брат? Окей. Сега, моята на истината. Да не направим 3000 и вече сигурно си имаме стока. Мага, брат. Слаб се зарадил, всъщност може и да направим, да. Брат, зарадил съм с енергия, с смисъл да не съм гладен, с някакво мод, съм щастлив да не ме страх, не знам. 3000! Ура! 3000! Аз за първи път на това видео не викам. Но човек, 3000! Че още много малко. Брат! Това ме е последно за стока. Ура, ще направим в това видео стока. Това видео ще направим стока. Да, я не трябва да се чака. О, мага хора, правим стока. Само 1196 ми трябват. Даже един дон на вратата. Тук не беше ли някакво етажа, бе, брат? Чай, дали ще стане? О, мага човек. О, мага стана. Хора, стана. Брат, стана. Къде е това, бе? Къде ми е бутона? Чакай, ето тук ще го потърся. Чакай, не, ето тук. Oh my god, let's go. Хора! Oh my god. Отключихме отключихме бутона, хора. Oh my god. Oh my god, хора. Маля човек. Чай, сега ще видя. Брат. Чай. Брат, аз не мога да видя колко време. Брат, това е около 7-8 минути, човек. Да отключихме това. Брат, много се радвам.